гостите. Я ми кажете колко хубаво сме облечени днес. Красивата Елха е тук. Кой ще ни дойде на гости? Дядо Коледа. Дядо Коледа пристига, а ние с радост ще го поздравим с една песничка. Искам всички заедно с силен глас. Слиза от гората, дядо Коледа, столива турбата, носи той сега. Столива турбата, носи той сега. Купи там на днище, спомня човека, колко ви обичат малките деца, колко ви обичат малките деца. Слиза от гората, дядо Коледа, столива турбата, носи той сега. Столива турбата, носи той сега. Купи там на днище, спомня столица, колко ви обичат малките деца, колко ви обичат малките деца. Обичате ли подаръци? Да. Я вижте навън такъв хубав бял сняг наваля. Видяхте ли? Да, снежинки дойдоха, усиляха горските пътеки и дядо Коледа пристигна с голямата жена. Коледа ни праша, белички снежинки, ето ги крилати, падат на дружинки. Пляскайте с ръчички, пейте с весел глас, да посрещнем всички гостите при нас. Пляскайте с ръчички, пейте с весел глас, да посрещнем всички гостите при нас. Коледа ни праща белички снежинки, ето ги крилати, падат на дружинки. Пляскайте с ръчички, пейте с весел глас, да посрещнем всички гостите при нас. Пляскайте с ръчички, пейте с весел глас, да посрещнем всички гостите при нас. И чакаме дядо Коледа. Аз виждам Елхата колко е красива и колко е украсена с подаръци. Цялата в играчки свети. Тя дошла е от гората, гост ще бъде на децата. Аз разбрах, че Мишо е научил едно стихотворение за нашата Елха. Ела, Мишо, при мен сега да каже стихчето. Слушайте сега, Мишо, за такъв силен глас ще каже хубавото стихотворение. Кажи, ами, програма и след това наша програма. Ръкопляскайте, Мишо, а сега искам да дойде при мен дитите от трета група. Елате и ще кажете си на нашите гости. Вижте какво е красива нашата снежинка. Хайде с силен глас. Браво! А къде е Иван? Тук ли е Иван днес? Ела сега, Ваню ще ви каже как чука дядо Коледа на вратата, нали така? Ти го чукай сега. Чук, чук, чук. Дядо. Отвори. Той тишина. А сега искам да дойде Маргаритка. Къде е тя? О, виждаме, тя е като една лилава фея. И сега чуйте и тя какъв силен глас има. Леден, вятър, свее. Айде, Марги, казвай само. Тя се притесни днес. Така да стане. Нищо, след малко ще я поканим пак. Хайде да си седна. Кой още има тук от вашите деца от трета група? И Ивет ли ще дойде сега при мен? Ела? Ела, Ивет, ела? Какво става
Закачи се. Роките се закачи. Ето, да. Елхичка. Мъничка, елхичка. Взехме от гората и я украсихме заедно с децата. Искате ли сега да танцуваме край устата с вас, децата от трета група? Можеш да седнеш. А я да видим сега Владко. Къде е Владко? Искаш ли сега да ходиш и да поздравиш дядо Коледа, като да стънвакаш за здраве? Здравей! Хайде сега силното гласче. Майде сега да кажем сурва, сурва година, и после ще изпеем песента. Сурва, сурва, сурва. Здрава, здрава градина, златна ябълка градина, година дуамина, градини и долини, хубави да има. Можеш с микрофона да изпееш песни с много силния глас. Thank you.
Силно се вижда. Дядо Коле нарезал и дойде баба събрал. Баба всички дал, както той знал. Браво, Няма край на тази. Аз мисля, че за вас след малко ще има много голям подарък. Соня, ти какво ще подариш дядо? Ще поздравиш дядо Коледа? Леден вятър вее, чудна песен пее. Сняг на двора има, лете баба зима. А къде е тук малката снежинка Красимира? Я да я видя. Къде е Красимира? Ела сега да поздравиш дядо Коледа. Ела сега, ще кажем пред да може да си леден, вятър, чудна, сняг на двора има, лети баба зима. Браво! А къде е Никол? Не виждам Никол. Ела ли Миличка? Ела Миличка? Много е предсъден. Ники, много хубаво го казваш. Ето тук при госпожа Вера. Ела при мен. Айде при Тя мен. ще държи ръчичка. Няма се да. Аз, Снежинка, ой, миличката, нека след малко. Няма да... Снежинката ще стопи малко. Аз не виждам Паула сега. Къде е Паула? Защото тя също... Айде да излезе Паула. Ето чуете сега и тя колко е мъничка, какъв силен глас има. Ето, сняг. Ще пусна Ето Мими Андреева сега, тя ще дойде и тя ще много силен глас. Ела, Мимиче, айде, ела. Айде и Божидар ще дойде с Мими. Айде да кажем сега след мъничка, взехме хората. Ние украсихме заедно децата. Божидар сега каза, дядо Коледа ни праща белички снежинки. Ето ги крилаци, падат на дружинки, с помощ и получават много хубаво. Искате ли сега да станем да потанцуваме с вас и след малко даже да поканим и дядо Коледа? Ще се хванете ли за ръчички? Я да направите много хубаво кръгче.